Здравейте, уважаеми зрители! Това е четвъртата ни среща за месец април. И днес предстои да чуете, видите и разберете много истини за живота, тъй като знаете, че българският фолклор е необятен. Той ще ни отведе в различни посоки, ще ни даде различни послания. Така че останете заедно с нас в следващите 40 минути, за да слушате песните и танците на нашите предци. Всяка една среща с фолклора е урок, такава ще бъде и днешната. Вижте какви изпълнения сме подбрали за днешното издание на предаването. Днес Балкан Фолк ще започне с песните на фолклорна група към Народно читалище Кирил и Методи, село Егрек, община Крумовград. Ще слушаме Проводима майчинко и Излезни майчо погледни. След тях очаквайте Сеймени в село влязоха и зачули ни са зачули. И двете песни са от репертуара на фолклорна група към клуб на пенсионера село Козарево, община Тунджа. Днес смесена фолклорна група Планински букет към Народно читалище Паисий Хилендарски, село Гъбене, община Габрово, ще има участие в Балкан Фолк с песните Зън, зън, калиноле и Иван Наела думаше. В този брой на предаването време и място ще отделим и за тази шопска сюита на танцов състав Студененска традиция, село Долно Студена, община Ценово. Съвсем накрая на днешната ни среща ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията Песен на месец април. В следващите минути предстои да чуете и видите нещо уникално. Нарочно засилвам вашето внимание, защото няма как човек да не се наслади на млади български момичета, които изпълняват стари български песни. И то го правят перфектно. Thank you.
може още веднъж да не поздравим изпълнителките от село Егрек и техният ръководител Анелия Карова. Дързайте, момичета! Сега е време да гледаме и слушаме танцов състав Надиграйме от Долни Луковит, община Искър. Гето Ценковски е ръководител на формацията. Сега ще ви отведа в Хисаря, където се провежда Балканския шампионат по фолклор. Там се представиха участниците от фолклорната група от ямболското село Козарево. Чуйте ги. Семейно село, влязла кака и дошка.
първи път ли участвате на Балканския шампионат по фолклор? Да, за първи път участваме. Ние сме от село Козарево, община Тунжа, област Ямбол. Петчаска група от пенсионерски клуб и петчаската ни група от скоро време сме се я кръстили Орхидея. Може би новото име ни донеси златния медал. И това е едно голямо наше, как да кажа, напрежение и постижение и за нас, за мен, за целия ни колектив. Нека да кажете за репертуара, защото мисля, че не само името ви помогна, а всъщност качеството на изпълненията. Да, благодаря. Ами, значи, песните ни са абсолютно автентични и са научени от стари жени. Те са си наши местни песни и се предават от поколение на поколение. Тази жена, която ни е дала песните и сме ги заучили, е над 90 години и е жива и здрава. От нея, от баба Неделя. Чули ми се, зачули ми дни. Следващите участници са от село Гъбене. Фолклорната група взе участие в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Нейн ръководител е Веско Самуилов, а формацията се казва Планински букет. Слушаме я. Done.
След Гъбене ще гледаме и слушаме студененска традиция, които ще ни представят шопска китка. Изпълнителите са от Русенския край.
фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! След шапските ритми е време да чуем и видим за последен път този месец и четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Изберете една от тях. Hey, man.
батя Иване, как да си ги поканя. Слънцето е напекло, ниша по-чернееме. Слънцето е напекло, ниша по-чернееме. Приятели на фолклора, побързайте да дадете своя глас за някои от тези песни, която ви е харесала най-много, разбира се. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.